Сцената за концерта на Ангел Гласния Андрея Бочели ще е с впечатляващи размери. 70 метра, заедно с колоните, стените и покрива. Тя трябва да поеме над 130 музиканти, десетки техници и 4 кули за кристален звук. Сцената е в полуготов вид, тъй като се наложи заради мача, който ще се проведе днес на стадиона, да направим нова програма. Сцената наистина е от най-големите възможни. Това, което е по-особено за нея, че е много по-дълбоко от всички стандартни сцени. Това е направено по поръчка специално заради концерта на Бочели. Просто това е едно шоу, което въпреки че е класически оркестър, носи абсолютно всичко, което е за много голямо поп или рок шоу. Ще има огромно количество колони, огромно количество видеоекрани, огромно количество осветление, които заедно с оркестър на сцената ще направят едно страхотно шоу. Сега сме приключили с всички проби на 27-ми, за да тогава всичко ще е готово, там да поставят само фини настройки. Така че няма проблем с времето по никакъв начин. Сред ексцентричните желания на маестро Бочели са в гримьорната му да има увлажнители за въздуха и специално електрическо пиано от Великобритания. А менюто му ще включва отбрано пилешко, риба, плодове и зеленчуци. Очаква се най-обичаният тенор света да пее пред 20 000 публика.